Значи рибена чорба, без хубава риба и без любов не става. Значи и нашата рибена чорба е от калкан, паламут и платерина. На зеленчуците, които са добре, са грилована сара, лук, чушка, морко, люта чушка, лимона само не изпечва, не трябваше и негово. Става супер. Накрая ще му питам. А какво се прави сега, като се грилова зеленчуците, какво се случва? Укушен вкус на... Да, приятен става вкуса. Не е като сурово. Някой вижда как ги запържат. Ние ги запекаме. А това после пасира ли се, прицежда ли се, какво се прави? Не, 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 всичко е нарязано, опечено. Ето тук всичко, лука, особено като се изпече, става вкусотия. А самата чорба пасирате ли я или така се остава? Не, нито я застройваме, нито я пасираме, така се остава. Така... Пистричка, дивосил. Натурална. И е такава голяма, скъпка любов.